А пък тия, които работят по мечтите си, те плащат с частица от душата си по това, което правят и което влагат сърце, душа. Става съм посред нощ, рисувам по 2 часа, в 3 часа, като съм на волите. Мои картини ги има по целия свят, има ги из цяла Европа, но бих се радвал, което е на път, нали, в музеите да видя мои картини и на световно ниво, което работим вече 1 година и нещо, да видим как ще се развият нещата. Но сега все още не мога да кажа нищо, защото всичко ще бъде предположение, но пък бих се радвал да стана един от най-известните български художници. Настоящата национална художествена изложба "Земята на Ботев" продължава традицията, която съществува повече от 40 години. Разпросветна, многолика и вдъхновяваща, изложбата обединява 148 творби на 58 художници, окрилени от родолюбието и красотата, разгърнали дарованието си в живописния, скулптурния, графичния жанр и приложното изкуство. Представя картината Хаджи Димитър, повлияна от Ботевите стихове. Картината се казва Хаджи Димитър, е 100 на 150 см и съм изобразил от всяка една строфа в произведението на Ботев, съм изразил, тук е Ботев, който е стихотворението, което го написа за Хаджи Димитър.